Има едно опакване, което много често се спряга в различни екипи, в различни индустрии, в тотално различни сфери. И то е в момента, в който ръководителите на екипи обясняват едни и същи неща по много пъти, повтарят едни и същи правила, едни и същи процедури. И въпреки това, въпреки всичките тези повторения, хората по някаква поради една или друга причина ги нарушават, не спазват, да речем, технологичната дисциплина, правят си едни и същи грешки. И в един момент съвсем излезваме ръководителите на екипи и казват, имам чувството, че работя с деца в детската градина. Като в детска градина се получава, при положение, че има хората от среща са възрастни, 30, 40, 50 годишни отговорни хора. И тук въпросът е, ако и вие се чувствате така, че все едно работите, децата са, хората около вас се държат като деца в детска градина, това не е заради тях. Те се държат така, защото отразяват ръководителите на екипите си. Най-вероятно, вие по някакъв начин провокирате, не най-вероятно, ами добре да кажем, че е най-вероятно, провокирате това, хората се държат като малки деца. Ако вие сте влезнали в ролята или в обувките, или сте сложили престилки на лелки в детска градина. Как помагате обаче на този проблем да съществува? Тоест, как се действате? Ако хората около вас се държат като деца в детска градина, как вие се действате? И няма да ви дам отговор, тъй като това по-скоро е въпрос към вас, да се замислите как така вие се действате като ръководител на екип, да имате хора, които 30, 40, 50 годишни отговорни хора и въпреки това се държат като деца в малка детска градина. Ако така се вгледате по-надълбоко и видите как се действате или помагате на този проблем на същество, автоматично това ще ви е отговор какво ако спрете детската градина ще се разтуре. Това е за днес. Хубав ден и до скоро.